Автомобилният салон в Женева отстъпва на Франкфурт и Париж като изложбена площ и е далеч от Пекин и Детройт по брой на посетителите. Швейцарското изложение обаче има едно голямо предимство пред останалите. Понеже привлича най-платежоспособната публика, то е предпочитаната сцена за представянето на по-екзотични и скъпи модели. Ето 10-те най-екстравагантни коли по щандовете тази година според Колела. Японска технология и италиански дизайн звучи като идеалната рецепта. Fiat 124 Spider е братовчет на новата Mazda MX-5, но с очарователен ретрофасон. Версията на тунинг ателието Abarth добавя към чара му и пъргав двигател с 300 конски сили. След 13 години вярна служба, Aston Martin най-после пенсионира DB9 и ще го замени с новия DB11. Любимата кола на Джеймс Бонд запазва контурите и пропорциите си, но е получила изцяло нов 12-цилиндров мотор, който с 600 теси коня я прави най-мощния DB модел в историята. Първият проект на легендарното ателие Pininfarina, след като бе откупено от индийската Махиндра, не е нискобюджетен джип за азиатския пазар, а този космически кораб. H2 се задвижва от водородни клетки и дава 500 конски сили мощност при на практика нула вредни емисии. Марката DS се отдели от Citroën, за да може по-лесно да атакува премиум сегмента. E-Tense е първият и самостоятелен концептуален модел с ефектен вид, електрическо задвижване и почти 400 коня мощност. Чест на 100-годишната от рождението на основателя си Ферруччо Ламборгини, италианската компания направи този юбилеен модел с 770 конски сили и 349 км в час максимална скорост. Всичките 40 планирани бройки вече са разпродадени въпреки цената от почти 2 милиона долара. След като показа смайващия концепт Regera преди година, сега шведската марка Koenigsegg е готова и с производствената версия. Това е хибрид, но не като Toyota Prius. Бензиновият двигател е 5 литров V8 с почти 800 коня, а трите електромотора добавят още 700. Ускорението от 0 до 100 отнема само 2,8 секунди, а максималната скорост е без майтап точно 400 км в час. Хрватската компания Rimac ни събра очите още през 2013 с електрическия суперавтомобил Concept One. Новият Concept S е доста по-мощен, общо 1400 конски сили и за 5,5 секунди ускорява не от 0 до 100, а от 0 до 200 км в час. Вдъхновен от класическия Opel GT от 60-те, този концепт има задно предаване, еднолитров двигател и свръх леко купе. За сметка на това няма дръжки на вратите, огледала и дори чистачки. Германците още не са решили дали да го произведат наистина. Стискаме палци и да решат. Възможно е никога до сега да не сте чували за малката британска компания Arash. Но именно нейният AF10 е най-мощният автомобил в Женева с цели 2080 коня под капака. Правилно сте чули. 2080 с почти 600 повече от богати Хирон и колкото 4 Поршета 911 Turbo. Половината от тази мощност идва от 6-литровия турбомотор. Останалото е осигурено от 4-те големи електромотора. Но въпреки мощността и 5-те скоростни кутии, AF10 не е по-бързо от Nissan GT-R, например. 2,8 секунди от 0 до 100 и 323 км в час максимална скорост. На времето Bugatti създаде Veyron с ясната цел това да е най-бързата, скъпа и шокираща кола в света. Наследникът му, Chiron, има същата задача.
1479 конски сили под капака, електронно ограничение до 420 км в час максимална скорост и цена от 2,5 милиона долара. Bugatti вече има 170 поръчки, включително 6 от името на един единствен анонимен клиент.